Как любя те равно загоре, тук моят корен е зная. Дедите ми тук са живели, градът ти с рао раздирали, жилаво семе посявали. Тук моите баби са раждали и 6 реда плитки оплитали, обличали кипри в устани и шарени престилки завръзвали. С мен се вода са донасяли и хляб ароматен изпичали. О, как те любя загоре, тук моят корен е зная. Уважаеми дами и господа, днес община Нова Загора празнува. Празнуват хората, за които преклонението пред земята, родния край и фолклора не е просто заветът на поколенията, а осъзнатост. На сцената на Народно читалище Единьо Петров Сивков 1870 отново си дават среща тези, които носят и с много любов съхраняват богатството на българските традиции и фолклор, най-ревностните пазители на българщината, самодейните таланти от пенсионерските клубове, за да докажат, че богатото ни културно наследство, ценности и традициите се пазят, а Новозагорска община е храм, в който живее българският дух. Своят майсторух ще покажат 19 колектива и индивидуални изпълнители. Скъпи приятели, добре дошли на събора надпяване "Загоре пее", организиран от Община Нова Загора и Съюз на пенсионерите 2004 под патронажа на госпожа Галя Захариева, кмет на Община Нова Загора. Превърнал се в традиция и неизменна част от празничната програма по повод Петков ден. Давам думата на госпожа Велина Минкова, председател на Общински съвет на Съюза на пенсионерите 2004. Госпожо Минкова, заповядайте. Добре дошли, казвам на всички хора, носещи историята на България. Пенсионерските клубове са хората, които носят тази традиция и пазят съкровено в себе си всички неща, които правят България такава, каквато е, защото е България. Благодаря на всички участници за присъствието и за желанието да разнасяме тази история, като съхраняваме народното творчество, което ни дава самочувствието да бъдем българи. Хубав празник и желая на всички. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, да поздрави всички участници и да открие събора надпяване "Загоре пее", давам думата на госпожа Галя Захариева, кмет на Община Нова Загора. Добро утро и добре дошли на всички в поредния празничен ден на Нова Загора с така много умиление и много приятни емоции. Ви казах добро утро още навън. Радвам се да ви видя отново събрани заедно и се радвам най-вече за това, че вашата енергия през всичките тези години продължава да бъде много градивна, много зареждаща, много положителна. Мъчих се преди да изляза на сцената, сета за коя година го правим, да ви кажа право, вече се обърках, сигурно са над 25 вече, защото още бях в училище, когато започнахме да помагаме в този събор. И това... 25. Колко бе, Христо? 25. Значи, това си е сериозна традиция. Колко хора са излезнали на тази сцена и на този празник на песенното творчество, сигурно никой от нас не може да каже, но е хубаво, че продължава, че го има, че всяка година има хора, които искат да направят тази сцена по-жива, по-красива с изпълненията си. Така че, освен да ви пожелая да бъдете живи и здрави, да имате така повече положителни емоции във всеки от дните си, защото празници са хубави, но дано и делниците да са ни такива. И да ви пожелая успех на днешното издание на Загоре пее с много любов и с много уважение към всичко, което сте постигнали през дните си.
Успешен ден! Когато Бог създал земята, започнал да дава земи на различните народи. Дал, що дал, раздал всичката земя. Не останало само за българите. Затъжили се те и заплакали. Тогава Бог казал: не плачете и не тъжете, българи. Вижте, на мен не ми остана земя, която да ви дам, но ми остана едно кътче. Кътчето, в което живея. Това е рая. Давам ви го. Вие само го пазете. В този рай се е родила музиката, чиято красота омайва и предизвиква възхищението на всички. Който чуе или види автентични образци на българската музикална традиция. Народната музика е език на душата. Тя е гласът, с който говори душата ни, когато сме щастливи и нещастни, когато мечтаем и сме влюбени, когато се чувстваме потиснати. Тя е огледало, в което се оглеждат душите ни. Когато сърцата ни плачат, тя е тежка и носи такава болка, че цялото поле оттеква от нея. А когато сърцата са влюбени, тя полита, пъстра и лека. Нека сега към всички вас полети първото изпълнение на пенсионерския клуб Богданово с художествен ръководител Веско Василев, след което на сцената ще излязат представителите на певческа група Ермелик, село Млекарево, с ръководител Руска Щерева. Приятни минути с събор Загоре пее.
Певческа група Ермелик, село Млекарево, с художествен ръководител Руска Щерева. Да се готви пенсионерски клуб село Стоил Воевода.
Пенсионерски клуб село Кортен с художествен ръководител Дяко Дяков. Да се готви пиротсъденски клуб село Асеновец.
той вечно жале, който веднъж те погледне, той вечно жале, че не може по твоите сенки да изпле, че не може по твоите сенки да изпле. Ако му то стане нужда, вече да те остави. Ако му то стане нужда, вече да те остави. Той не може дордежи да те заборави. Той не може дордежи да те заборави. С нощи надера на бяг и водица си наляг. С нощи надера на бяг и водица си наляг. И ха-ха, и водица си наляг. И ха-ха, и водица си наляг. Дойде момък черноок, симпатичен и висок. Дойде момък черноок, симпатичен и висок. И ха-ха, симпатичен и висок. И ха-ха, симпатичен и висок. Добър вечер ми рече, сякаш с нощ ме пресече. Добър вечер ми рече, сякаш с нощ ме пресече. И ха-ха, сякаш с нощ ме пресече. И ха-ха, сякаш с нощ ме пресече. Дай ми, моме, водица, с твоята дясна ръчица. Дай ми, моме, водица, с твоята дясна ръчица. И ха-ха, с твоята дясна ръчица. И ха-ха, с твоята дясна ръчица. Аз му дадох водица, той ми грабна китката. Аз му дадох водица, той ми грабна китката. И ха-ха, той ми грабна китката. И ха-ха, той ми грабна китката. Пенсионерски клуб село Събрано. Прехващени равни гори,
Пенсионерски клуб село Садиево с художествен ръководител Митю Вълков.
Пенсионерски клуб Златна есен, град Нова Загора с ръководител Веско Василев.